Изглед към пътя. Картина на Брент Уонг. Синьото влияе върху усещането за пространство. Тук цвета разказва за безграничното, разделяйки се на небе и море. Водата често се свързва с безсъзнателното, но и с самият живот. Тук морето е спокойно, почти нереално, а небето е изчистено и бледо. Огромният облак в далечината балансира композицията, придавайки си лекота, а на картината контраст спрямо водата и бетона. Бетонът е суров, чист и формира далечен чезнещ път. Има малко тясно стълбище за слизане или качване, за отказ или намерение да продължиш. Сивото символизира несигурност, но също и баланс между черно и бяло. То е безпристрастно. Бетон над вода. Суров път, поставен над живота. Ако искаш да следваш пътя, трябва да бъдеш крайно отдаден на своята имагинарна цел, водеща към кое? Към неизвестното. Защото каквито и цели да си поставим, преходът става реален само докато го изживеем. Така и крайната ни цел става част от реалността и абсолютната истина, само когато я постигнем. И все пак липсата на човек ни фокусира изцяло върху пространството, а не върху действието. Празнотата символизира тишината на съзнанието, а самата картина е покана да бъдеш този, който върви към хоризонта.